Кой ме подира?
Там по старата върва.
Thank you.
губа безполезна. О, седмицата да изчезна. Тогава гаседничката не светлака и да беше невзрачна, нагледна, умееше да играе отрок, не разбираш, мен не запираш, не умееше да свети в нивите, лете и докато за зло и се родил само за като ти изпълнил. Не плакала, летеше с вискалка, позите издавали миш, които я убили като одял в едно пашкурче, топло и бял. И тогава от плаче не мощяла седмичката да спа, но призори се събудила от скрасна чета. Някой за Чук, аз съм Мики Пепер и кръв не може да ви се буди. Яди фире най-ръценич, изпясата в мъгавичка. Погледни се и се прекрасна. И аз влиза от тази кълпача. Изправи главата, разправи крилата, от тези стор няма гора. Ето, ладни бай, птича листички, пчелички, сестрички, каленки, балеринки, прапарана и светулка, да видят уголчето на тяха фигурка. А малката гаседничка не можела да научи. Мисля, че само приказките гаседничките си се връщат по пейперу. Размахала щастлив крилата и рисувани сякаш бил дъга и на всички пустила, защото била още с предишната уникална. И предишната своя песничка запяла и танцувала цялата засияла. Браво! Уважаеми родители, много благодарим на всички вас, че с присъствието си тази вечер присъствате на тази пеперудена магия. Нека довърши госпожа. Смях си играх и нещо всичко разбрах, че ако срещнеш една милотлива пътечка, нищо и никаква болечка, да я подминавай, да я надържавай, че може би тя в сърцето се крие една пеперудена светла магия! Вярвам, че на всички вас тази магия